И коста хора, аз съм Дилио 0007 с избъркането. И ще поиграем PvP в пиката. Нека скочим и нека умрем, защото тук има много хакери, ето като този. Затова не обичам да играя тук на PvP. Докато такова. Искам пак да спомена за giveaway-ът. След тези айтеми. Но за малко трябва да направя една каска, да стане цял сет. После, ако имаме Expo Bottles, ще ги енчантна само за вас. Само за този, който спечели. Но да не се съдят другите, ако не спечелят. Защото има други късметли, които могат да спечелят. Тя този хакер. Мога ли да си купувам нещо? Опа, пиша на български. И лагнаме. Нека да видим. Чакайте малко. Окей. Не, ще споря да снимам.